И здравейте хора, сега ще играем тази игра, официално е за Sigma Boy и да. Продължавам. Чакай, какво? Окей. Това е официално за Sigma Boy и накрая ще минем през най-дългото. Да купи, не, по-ниско. Това. Хайде да започваме. Аз да започна, бе. Започнала, бе. Тук трябва да направим 50. В миналата игра направихме 100 доста бързо. Ето вижте, вече сме почти на стълбите. Е там. Не само това, между другото. Има още по-дълги стълби, поне ако не се лъжа. Чакай, искам да силно дори лавото. Не. Това е като това, сигурна съм. Не, поне днеска имам да късмет. Продължавай напред. Хубаво! Ще продължавам напред. Що ми искаш? Човека каза, може сега да се държим. Него ли ще го слушам, да, ще си правя каквото си искам. На стълбите сме, хора. На стълбите. И сега... Заредете, айде бе. Моля ми мечтай. Бой, Sigma Boy. Но няма мой. Супер се получи. Продължаваме напред. Давай. Айде, газ. Обратно за Бургас, газ. Хеликоптер.